Здравейте! Това, което се случва през предстоящата седмица, е преминаването на Слънцето в знака на Стрелеца, където вече се движат Меркурий и Сатурн. Имайте предвид, че от самото начало на месец декември Меркурий отново става ретрограден, затова е подходящо до края на ноември да довършвате важни дела, свързани с документация, сделки, преговори или подписване на договори, както и покупки. До края на месеца Меркурий също така прави хармоничен аспект с Уран и съвпад с Сатурн. Много подходящо време за всякакви интелектуални дейности, научна работа, както и за оформяне и довършване на това, което вече е започнато. Все още е активна и напрегнатата конфигурация на Марс и Плутон. Не правете ремонти в този период и не се опитвайте в отношенията с околните да се налагате силово и на всяка цена, тъй като може да влезнете в конфликтни ситуации и няма да спечелите. При наличието на все повече планети в Стрелец, акцентът преминава върху този зодиакален знак и качествата, които той носи. Стремеж към себеусъвършенстване и себеразвитие, обучение, пътувания и разширяване на възгледите и гледната ви точка за света, тъй като тя формира реалността, в която живеете. Възможни са повече контакти, работа и отношения, свързани с чужбина през посочения период. Бъдете по-прецизни в думите си и обръщайте повече внимание на детайлите. Все пак Меркурий в Стрелец, поради фокуса си в голямата цел, може да се препъне от малките камъчета по пътя.